Господ да благослови нашата рожденичка. Амин. Винаги да е първа във всичко. Господ много здраве да й дава. To you, happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Bravo, bravo, bravo! Happy birthday! Bravo, bravo! Ele! Bravo! Da! Dobre! Bravo! Господе, благослови се, здраве си. Амин! Дедо, какво правиш? Браво! Браво! Мерси! Мерси, мерси, казва! Айде, дедо! Айде! Отнема! Браво! Айде, поздравия! Айде! Айде, Росито, давай. Така. Ние ти пожелаваме. To you.
Яш? Ела, Галя, че татите вика, ела. Да, ела от тази страна. Красивото ни цвете, Господа я благослови. Първородна внучка, първородна дъщеря, винаги да е първо във всичко. Да, мам. Сега. Чакай, момичетата! Диджея! Най-радостният дядо и баба! Я ще, мам! Да, мами. Сега, че я режеме. Чакай малко, чакай. Да. Помогни. Тук е. Сега дедо има... Още една торта? Тук има да я запалиш, дедо, с пожелания. Виж, тази торта е специално за тебе, с бабата. Не. Днес имаме възможност да благодарим на Бога за първородната ни внучка, защото тя ни прави щастливи в този момент. Ние сме благодарни на нашия Господ, защото от днес нататък Той ще се погрижи за нея и аз вярвам, че тя ще се развие и ще бъде повече от благословена. Очакваме тя да се развие в бъдеще и Божията ръка всякога винаги да бъде върху нея. Пожелавам и много здраве с цялото и семейство, с всичките си братчета и сестрички, със своите приятелки и тя да си има и собствена лека кола и да има благословена книжка, с която да употреби и да благослови. Сега ще запалим тук. А ти ще си пожелаеш нещо. Не, пипай. Айде сега ти си. Чакай да си пожелай. Айде сега да видим. Фани е тук отгоре и дърпай нагоре. С две ръце, Фани. Фани хубаво, мам. Дигай, дигай. Дигай, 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 дигай. Колко са? Я брой. За какво е това? Това са първите пари за шофьорската книжка. Амин! До година или след месец? Това е само началото на благословението, което сееме в живота на нас. Господа благослови дедо и баба. Да бъдат повече от щастливи. Амин! Та торта май по-хубава от моята, а? По-вкусна! Искам да ми дадеш! Окей,